Здравейте! Една права колонка за събота с коефициент точно 10 и 6. Няколко мача са, тъй като вече изобилието от мачове става по-сериозно, така че посъбрах мачове от различни първенства, нещо, което много често правя. Blackburn QPR 1-2-0-2, Hearts Ross County 1, защото почва шотландското първенство, Зенит Локомотив Москва 1, Варажден срещу Хайдук Сплит 2 за 1.44 и Шефилд Уенсди срещу Портсмут 1 от Лига 1, 10.62 общия коефициент.